другата. Бързо. Ти не си ти. Се ли закачи? Друга ли е? Това втора. бе. Той тук е другия. Аз направим на Рамбо малко. Не, само е така, само за клипа. Казва се рога. Да. Как рога? Той си сложи рога. Ей го е. Видиш как става много. Като скакалец. Че да иска много царвица тук. Айде, върти си двете да те видате. Ами как? Как? Не искаш да го държиш? Айде, дръж да, върти да. Ако искаш един нататък обвали, за да мога да извадя с това да Сега двама учители Да. вадат. Снимай на и двамата, ако мога да фаниш. Да. Е така, виж. Той виж как го дърпа нагоре, аз не обичам да го дърпам. Така ще успокоява долу шара. Ей го. Двамата сме ти държи, ама той защо вади си така шарана, не знам. Не така му е кеф на човек. Не, ако удари другата пръчка, отивай ти да вадиш. Ако можеш, фокусирай се, ва по-близо е. Фокусирай кепането. Си на 12 кг, да стои тогава, ще изгубя. 12 е. Ще видим. Това е хубаво. Фокусирай се върху кепането. Мина зад него, гледай. Чакай. Ай. Вътре ли? Право вътре. Супер. И двата стива.